ще спечелим в живота или ще се проваля. Нямаме повече къща. И Господ ще снабди твоите нужди. Една жена само. Но един огромен Бог. Бог е организаторът на всички наши опитности. Искам да ви поканя да се изправим за молитва. Heavenly Father. Отче небесни. Thank you for the time that we have to be together. Благодарим те за това време, в което може да сме заедно тук. Thank you for the opportunity to share my life. Благодаря ти за възможността, която даваш да споделя живота си тук. And I personally thank you for all the experiences you have given me. Аз наистина лично съм ти благодарен за всички тези преживявания и опитности, които си ми дал. That I might share your faithfulness. За да мога да споделям за твоята вярност, Господи. And I thank you, Jesus. Благодаря ти в името на Исус. Амин. God is willing to teach me. Бог има желание да ме учи. And if he is willing to teach me, then he is willing to teach you. И ако той е готов да учи мен, със сигурност е готов да учи и вас. He is not a respecter of person. Той не е някой, който да избира между хората. His promises are all true. Неговите обещания са всички реални за всеки един. And if you have faith, и ако имате вяра, he will give you what you need. Със сигурност Господ ще ви подари онова, от което се нуждаете. It is simple, isn't it? Толкова е просто, не е ли? That's what it means to be a Christian. Точно това означава да бъдеш християнин. Well, the next thing that God taught me. Следващото нещичко, което Господ ме учеше, was about the spirit of prophecy. Беше свързано с духът на пророчеството. Now I did not know what the Seventh-day Adventist was. I've never heard of one. Аз отново искам да заявя, че аз не знаех какво е това адвентизъм или адвентисти от седмия ден. So how could he teach me about Ellen White being a prophet? Никога не бях чувал за адвентист. Как Бог би могъл да ме научи за Елън Уайт, че е пророк? But that is the thing that he decided to tell me about. Но това е интересното, че Бог реши на това да ми разкрие. It was a Sunday morning. Беше една неделна сутрин. And I don't know where my wife was. И аз не помня вече къде беше жена ми. And I was by myself at home. Бях си вкъщи сам. So I turned the television on. И включих просто телевизора. And I wanted to watch some religious program. И търсех да хвана някаква религиозна програма. But when I turned it on, it was George Vandeman who came on the television. И когато я пуснах тая програма, една програма, излезе там Джордж Вандеман. Now those of you who are older, you will know who George Vandeman. Онези от вас, които са по-възрастни, със сигурност са чували за Джордж Вандеман. He was an Adventist preacher. Беше един адвентен проповедник, пастор. I had seen him before. И аз го бях виждал и по-рано на телевизора. And I did not like him. И аз не го харесвах. I did not know who he was. Аз не знаех какъв е той, кой беше. But he was too sweet. Но някак си много, много сладникаво говореше по телевизията. Did not like a man that was too sweet. И аз някак си не знае, не ми харесваше този човек прекалено сладникав. So I got up to go and change the channel on the television. И затова станах от дивана, за да сменя някой друг канал да гледам. But before I got to the television, но преди да стигна до телевизора, he said, "We have a modern day prophet." Той каза следната фраза: ние имаме пророк в съвременните дни, сега. And I thought, what? И аз се спрях и казах, какво? A modern day prophet? Пророк сега в нашите съвременни дни. One of the reasons that I wanted to read the Bible. Една от причините, поради която исках да прочета Библията, was because I was not sure about the future. Беше, че не бях сигурен по отношение на бъдещето. I come from a very large family. Идвам, както ви споменах, от едно много голямо семейство. There are 14 on my father's side. 14 души са на страната на баща ми. 12 on my mother's side. И от страната на майка ми пак 10 или 12. And they all have large families. И всички ние имаме огромни семейства. And many of them are alcoholics. И множество от тях са алкохолици. And you know,
poverty and many things. І знаєте всі ті неща в світі Гуйбуса. And I thought, I don't know the future. І я си казвах, не знам бъдещето. Will I become an alcoholic? Ще стана ли аз също поредния алкохолик? Will I lose my family? Ще изгубя ли семейството си? Will I succeed in life or will I fail? Ще изгубя ли, ще спечеля ли в живота или ще се проваля? I wanted something to help me to make decisions. Исках нещо, което да ми помогне да правя добрите решения. And I thought the Bible would, that would be it. И реших, че Библията наистина ще е доброто средство за това. So when he said that they had a modern day prophet. Така че когато Джордж Вандеман каза, че има пророк на последното време, сега съвременен пророк. The modern day prophet would deal with modern day issues. И съвременен пророк, който ще се занимава с съвременни така теми на нещата. I thought to myself, this would be so good. Аз си казах, това ще е толкова добре. So I listened to him. Затова седнах и продължих да го слушам. And you know they teach how Ellen White wrote about everything. И те разказа как Елън Уайт е написала за всичко. Health, за здраве, за служене, education, за образование, everything. За всяка каква ли не област на живота. И аз някак се впечатлих от това. And then he said something strange. И после той каза нещо странно. He said all of her writing is in a vault in Washington DC. Каза следното, че всичките нейни писания are in the vault. A vault, yeah. What is that? A big storage? Or a big storage, да. Like a big safe. Да, всичките нейни писания се намират на един огромен сейф в Вашингтон, DC, в Вашингтонска област. And I thought, that is terrible. И аз си казах, това е ужасно. This is like the Catholic Church. Това е също като католическата църква. Everything is in Rome. Всичко се намира само там, в Рим. When I grew up in the Catholic Church, когато израснах в католическата църква, they said that there were three young people in Portugal. Те ни учиха, че имало три млади човека в Португалия. And Mary had appeared to them. И на тях Мария се била явила. And had given a letter to one of the young children, I think Maria. И да, и дава на едното от тия млади деца едно писмо. And they would open this letter in 1960. И това било някъде в 60-те години на предния век. And it would say something about the end of the world. И там пишело нещичко за края на света в това. So even as I am growing up. И дори когато бях малко, дете, I cannot wait for 1960. Аз не можех да дочакам тая 1960-та година. I want to know what it has to say about the end of the world. Какво имало да каже в това писмо за края на света? But 1960 came. Но 60-та година мина, дойде. And they said nothing. И нищо не се случи. Nothing. Нищо. Nothing. Нищо, нищо, нищо. Yeah. Everything is in Rome. Всичко беше там в Рим някъде. And they said nothing. И те мълчаха. And I thought this was the same. И аз мислех, че сега с този съвременен пророк. We have a modern day prophet. Да, имало съвременен пророк. Her books are in Rome. А нейните книги били там някъде в Рим. They're not accessible to me. Те не са достъпни до мене. So I cannot read them. И аз не мога да ги чета. Of course I did not understand. Разбирате, аз не схващах всичко тогава. At the end of the program. Но в края на тази програма. They offered the little book Steps to Christ. Те предложиха на зрителите една малка книжка Пътя към Христа. And I sent for it. И аз се записах за нея, да ми изпратя. И книгата дойде. The book came after I was already in the Seventh-day Adventist Church. Книгата дойде след като бях вече адвентист от седмия ден. That's how fast we are as a people. Това показва колко бързи сме ние като хора понякога. I did not know a Seventh-day Adventist. Аз не знаех никога тогава какво е това адвентист от седмия ден. And so months later. Много месеци по-късно. Well, this is the next thing that God taught me. Всъщност това беше следващото нещо, което Бог ме научи. I got on my knees. Аз се молех на колене. And by this time I am becoming a lonely Christian. И към този момент бях християнин, но се наричах самотен християнин. We are keeping the Sabbath, but we have no church. Пазим съботата, но нямаме такава църква. I'm reading the Bible, but by myself. Чета си Библията, но си я чета сам. So I began to pray, God, I believe you have a true people. И аз се молих, Господи, аз вярвам, че имаш някъде истинен народ. I want to know who they are. Искам да ги позная, кои са тези, къде са те. Ти ме научи, кои Now са те. I understood that they must keep the Sabbath. И аз разбирах, че този истинен народ
Трябва да пазиш сайм. And I figured that they were not Jewish people. И бях сигурен, че няма как да са юдеи, евреи. And I only knew one denomination that kept the Sabbath. И аз знаех само за една религиозна така организация, която пази съботата. It was called the Worldwide Church of God. Наричаше се Световната църква на Бога. Едно такова религиозно течение. And so I began to think I would go to find them somewhere. И аз почнах да се мисля, че трябва да някъде да отида да ги потърся къде са. I knew approximately where they were in the, знаех, in the city. Така приблизително къде се събират някъде в so кой район на града. Saturday morning my wife and I would get dressed up and we would go to the city. И в събота сутринта с жена ми заедно се облякохме така и стигнахме в този район на града да търсим някъде тая църква. I could not find. Не можех да я намеря. Не можехме да я намерим. Then I thought, и после си мисля, I know, аз знам, in the newspaper, във вестника, they announce all the churches, и обикновено те правят обяви на всичките църкви, кой кога има служби, I will find it there. И може би там със сигурност ще я намеря. The newspaper went on strike. Но отидох да търся вестник, а точно в този ден вестниците стачкуваха. So I will find an old newspaper. И аз си казах, че трябва да търся някой стар вестник. Could not find an old newspaper. Но не можах да намеря стар вестник никъде. When God hides something, когато Бог скрие нещо, it is hidden. То е скрито. He did not allow me to go to this church. Той не ми позволи да намеря да открия тази църква. In the meantime, междувременно, my brother-in-law said there is such a thing as Seventh-day Adventist. Моят шурей каза, да знаеш, че съществува май такова нещо като адвентист от седмия ден. And I thought, и аз си казах, I don't like that name. Това нещо не ми харесва това име. I don't want to go there. Не ми трябва да ходя там. So I didn't go. И аз не ходя. One week, two weeks, three weeks. Седмица, две, три минаваха. Then I began to think. И после почнах да си мисля. Why not? Защо пък не? I will go there and see what it is like. Поне мога да отида и да ги видя какво правят, как вървят нещата. Now keep in mind. Пазете в мисъл това, че Бог работи. The first time that my wife and I went there. Първият път, когато с жена ми попаднахме там, we went too late. Отидохме прекалено късно. I had it in my mind that the church started at 1:00 in the afternoon. Аз имах така предположение в ума си, че църковната служба започва в 1 след обяд. Now that is pretty dumb. И това е малко глупавичко. Why would you try to start a church at 1 in the afternoon? Защо ще започне църковна служба в 1 на обяд? But I had read in the newspaper about that other church. Но аз бях чел така за другата църква, може би във вестника, че някъде тогава започва службата. God allowed it to happen that way. Но Бог позволи това да се случи точно по този начин. Because if I had gone to church at the right time, защото сигурно ако бях отишъл в църквата в правилното време, аз никога нямаше да се върна обратно. Never. Никога. I could not go to that church that day. Аз в този ден нямаше начин so I had да отида another week. На църква. И затова трябваше да отида да изчакам още една цяла седмица. The next week I knew what time to go. За следващата седмица вече знаех какво време трябва да идвам. So we went at the right time. И така ние отидохме в подходящото време. When we entered the church, когато влязахме в църквата тогава, there was a woman at the pulpit. Имаше една жена отпред на амвона. She was very old. Беше много възрастна. And she was bent over double. И тя почти беше двойно прегърбена. She could not straighten out. Тя не можеше дори да се изправи нормално. And she was very, very boring. И беше много, много скучна, простете. So we sat there. И ние седнахме там. And because I come from a Catholic church. И понеже аз идвам от католическа църква, от католическо семейство. Whoever is in the pulpit is the pastor or the priest. Онзи, който е отпред на амвона, той е пастора или свещеника или който и да било. And there is this old woman. А там стоеше тази възрастна жена. So I said to my wife. И аз бутам жена ми и казвам. As soon as there is a break, we leave. Само да кажа, че има пауза и се тръгваме, да знаеш. This is terrible. Това тук е ужасно. We stayed through the Sabbath school lesson. Изкарахме съботното училище. And when it was over, и когато свърши, I said to my wife, let's go. Казах ѝ, давай да вървим. As we are going,
И докато тръгнахме да излизаме, вратите се отвориха and two black men came in. И двама тъмнокожи мъже влязоха. Black suits, с костюми, черни костюми. Very, very sharp. И изгледаха много така стабилно, елегантно. And I thought, mm-hmm. И аз си казах, аха. The action is about to begin. Сигурно централното действие сега ще започне. So I said to my wife, sit down. И казах жена, хайде да се връщаме. We are going to stay and see what happens. Нека да останем и да видим какво ще се случи. Well, these two men were very, very educated. И тия двамата мъже бяха много, много образовани. They were students at Andrews University. Бяха студенти в университета в Andrews. But they were officials on islands in the Caribbean. И бяха някакви служители някъде там в Карибските острови. And they had come to sell books in our cities to pay for their education. И всъщност бяха дошли да продават книги като колпоратьори в нашия град, за да си платят разноските по образование. One of them preached a sermon that was very powerful. И единият от тях проповядва проповед, която беше изключително силна. It was so good. Толкова добра беше, that we never left the Adventist church after this. Че ние никога не оставихме Адвентната църква след това. One of these men един от тия двамата began to teach us. Започна да ни учи лично. They stayed all summer with us. Останаха цяло лято с нас. They taught us everything. Научиха ни просто на всичко. And we were baptized by them. И ние бяхме кръстени от тях. This was in 1974. Това беше в 1974. И от тогава сме били сега адвентисти от Седмия ден. Are you okay to be Seventh-day Adventist? При вас всичко наред ли е? Доволни ли сте да сте адвентисти от Седмия ден? Amen. Амин. But no. My story does not end there. Моята история не свършва до тук. I can tell you many, many, many stories. Аз мога да ви казвам много, много, много истории. When we had gone to church maybe 1 month. Може би около един месец посещавахме църква, така. A young couple came to church one day. И едно младо семейство дойде на църква един ден. This was their church. Това беше всъщност тяхната собствена църква. Но тях ги е нямало на място за около една година. They had been in an institution called Eden Valley in Colorado. Били на служене някъде към един проект, една институция, наречена санаториум Eden Valley в Колорадо. Да, подобно на това място. And when they came to church after 1 year having been students. И след като били като студенти там около една година и се върнали в тая тяхна църква. They were very excited. Те бяха много изпълнени с вдъхновение. And they saw my wife and I in the church. И видяха жена ми и мен в църквата. And we were young. И ние бяхме млади. And they wanted to tell us all about Eden Valley. И те искаха да ни разкажат всичко на нас, младите, за този проект. Едемската долина се нарича. I was president of Eden Valley for 12 years. Между прочим, в историята назад, аз бях президент на този проект в Eden Valley за 12 години. But that's another story. Но това е една друга история. So they taught us about this business of supporting ministry. И те ни разказаха за тези неща като служене и така нататък. And they said, would you be interested to know more? И те ни питаха, вие не ви ли така, нямате ли интерес да узнаете повече за това? Yes, we are interested to know да, everything. О, да, защо не? Ние искаме да научим повече. Well, there will be a camp meeting in September. И те ни казаха, да, добре, идеално, да знаете, че в септември месец ще имат лагерно събрание. 100 miles from here. Около 100 мили от тук, 150 км от тук. И казаха, ако имате желание, заповядайте, идете. So we decided that we would go. И ние решихме, че ще идем на това събрание. And we went to this camp meeting like и ние отидохме на това лагерно събрание като това. And there were many leaders from different supporting ministries. И там имаше множество ръководители от различни такива подкрепящи служения. And they talked about the miracles that God was working for them. И те говориха за онези чудеса, които Господ върши в техните редици. The money that they were raising. За средствата, които Господ ги благославяше, за служене, за жертвите, които правяха. The institutions that they were building. Проектите, които се развиваха и строяха. The souls that were being won. Душите, които се печеляха. And it was so interesting.
interesting. И за мен беше толкова за така за такъв интерес купила това. So exciting. Толкова вдъхновяващо беше. That at the end of the camp meeting, че в края на този на това лагерно събрание. My wife and I asked ourselves. С жена ми си говорим и се питахме. Do we want to join these people? Ние не искаме ли да се присъединим към тия хора? Now by this time I am working in the mines, you know, 10 years. А към това време аз работех в мините някъде около 10 години вече. Do you think God would want us to do this? Мислиш ли, че Господ иска с това да се захване? Well, I thought. Аз казах. You know, I began to build a house when I was 20. Аз започнах да строя къщата ни, когато бях 20. Now I'm 26. Сега съм на 26. And the house is almost finished. И къщата е почти всичко вече почти приключено. But I don't have enough money to finish it. Но нямам достатъчно пари и последни детайли. Now you remember I had been in a car accident. Но вие помните, че аз бях вече в автокатастрофа. And the man who was to blame for the accident was the other man that was killed. И човекът, който беше виновен за катастрофата, беше онзи, който загина. So his insurance was supposed to pay me for my car. И неговата застраховка трябваше да покрие моята кола, ремонта, за моите щети, вредите, телесни. And I had heard nothing from that accident, from the insurance, from the lawyers, perhaps. Аз нищичко не бях чул, нито от тяхната застрахователна компания, нито от адвокат. Въобще не се бяха обадили от това време до сега. So I said to God, и аз казах на Бог, if you want us to be in this work, ако ти, Боже, имаш желание, ние наистина се включим в това, тия проекти. I will have to sell my house. Служене, аз трябва да продам къщата си. If I am to sell my house, I must finish. Аз за да я продам, аз най-напред трябва да довърша всички тия древни неща. Нямам обаче достатъчно пари сега. The only way I can finish it, единственият начин, по който мога да я довърша, money from the car accident, ако наистина ми изплатят парите като обезщетение от всички тия застраховки. But I haven't heard anything for one year. Но ти знаеш, че вече една година мина и въобще не съм чул нищо от тях. For a sign, и за знамен, за знак, you must send the money this week. Трябва да ми изпратиш парите тази седмица. If you don't send it this week, ако не ги пратиш тази седмица, it is because you don't want me to finish that. За мен е ясно, че няма желание да довърша къщата. So I went to the post office on Monday. И затова отидох в пощенския клон в понеделник. No money. Никакви пари. I went to the post office on Tuesday. Във вторник също отидох в пощата. On Wednesday. И в сряда. On Thursday. И в четвъртък. No money. Никакви пари. There is only one day left. И остава само един ден. And I went to the post office on Friday. И аз наистина отидох и в петък в пощата. And the money was there. И парите бяха там. Three times more than I expected. И то три пъти повече, отколкото аз очаквах. And it took all of it to finish that. И всичките просто идеално стана да довърша напълно къщата. So we finished the house. И ние заедно с жена ми довършихме къщата ни. Now it is a beautiful house. И сега вече е красива къща. And we began to think, и почнахме да си мислим. We can serve God here. Ние може да служим на Бога и от тук. We don't have to go anywhere else to serve God. Не е чак толкова нужно да отиваме някъде си там, та там да служим на Бога. But remember we had said, if you send the money, I will finish the house and we will serve you. Помните за нашия договор, нашата молитва пред Бога, ако ни изпратиш парите, ние си продаваме къщата и отиваме и се включваме в един подкрепящ проект, за да бъдем служители. Now we were happy with our house. И сега, а сега ни беше сладко, беше ни приятно с новата къща. What to do? Какво да правим? But God is alive. Виждате ли, но Бог е жив. He knows what to do. Той знае най-добре какво да прави. One day, един ден, it is in the middle of the afternoon, някъде в средата на следобеда е, my brother-in-law, who is my mining partner, моят Шуре, който всъщност е и партньор в мината с мен сега, трябваше да мине да ме вземе и да заедно да продължим към мините на работа. But he called me. Но той ми се обажда. He said, we cannot go to work today. И казва, днес няма начин да отидем да работим. Because there is a snowstorm. Защото е дошла снежна буря. The roads are closed. И пътищата нататък са затворени. And I look out the window. А аз поглеждам през прозореца. And the sun is shining like this. А слънцето блестее като сега. He only lives 7 miles away. Той живееше само на 10 км далеч от мен. There is no snowstorm. Никаква снежна буря. What is he saying? За какво ми говори it той? Doesn't make sense. Няма никакъв
Какъв смисъл в това? So we turned the radio on. И пускам радиото аз. And on the radio a voice came. И там по радиото гласа казва. I am looking for a house. Аз търся къща. I wanted to be 10 miles from the city. Търся къща, която да е поне 10 мили, 15 км от града. I must have 3 bedrooms. Трябва да има поне 3 спални. I want to pay this much money. Мога да платя до такава сума. And he described my house. И гласът описа много точно моята къща. My wife and I look at each other. И ние с жена ми се поглеждаме един друг. And we know that it is God. И ние вече знаехме, че това, че Бог стои зад това. And we said, should we call this number? И ние си казваме, трябва ли наистина да се обадим на този номер на човека? No, this is dangerous. Не, това е опасно. But we thought, well, we should call this number. Ние помислихме и казахме, да, трябва да се обадим. So we called the number. Обадихме се на номера. The man came. Човека дойде. He did not say anything. Той не каза нищо. He wrote a check. Просто написа чека и не го даде. No more house. Края. Нямаме повече къща. Края. Свърши се. Did God want us in His work? Искаше ли ни Господ да навлезем в Неговото служене? We have been in this work for 40 years. Ние сме били вече в това дело на служене на самоиздръжка повече от 40 години. I told you before, и аз ви казах отпреди, when I left the mine, когато оставих мините, I was making $100 a day. Аз правях по повече от $100 на ден. Now in this work, в тази работа тук, do you make $100 a day? В това дело на служене вие правите ли по $100 на ден? We went to this work. Ние навлязахме в тази в това дело на служене. And we paid $250 a month for 2 years for because we were students. И когато отидохме да се обучаваме на това дело на служене, ние дори трябваше да плащаме по $250 на месец, за да се обучаваме като студенти. Then we came on staff. После вече станахме част от служителите. And they began to pay us to be staff. И почнахме да получаваме възнаграждения. Do you know how much they paid us? Знаете ли колко ни плащаха? $20 a month. $20 на месец. Is there a difference between $100 a day and $20 a month? Има ли разлика между $100 на ден и $20 на месец? For 6 years more. We were in this work. Продължение на 6 години, да, ние после 20 години бяхме в тях. When we went to Africa. После когато заминахме в Африка, I brought my children to Africa, my wife, my children to Africa. Жена ми, децата ни, всички заминахме в Африка по-късно. We were there 10 years. И там бяхме 10 години. My wife was there an extra 10 years. И жена ми после още допълнително 10 години. I brought my son to Africa when he was 14 years old. Да, докарах сина ни в Африка, когато той беше 14 годишен. He is 42 years old today. А сега е 42 годишен. And he is still in Africa. И той е все още в Африка. He is the president of Kibidula Farms in Tanzania. Той е президент на един от проектите Kibidula се нарича в Танзания. When we went to Africa, когато отидохме в Африка, we received $50 a month. Там получавахме по $50 на месец. It was costing more than $100 a month to live there. То струваше повече от $100 на месец, за да живееш просто там. At the end of 10 years. Но в края на тия 10 години. I had as much money in the bank as when I first went. Аз имах толкова пари в банката, в спестовната си сметка в банката, колкото и когато заминах. And I married 2 daughters in Canada. You married? И аз омъжих двете си дъщери в Канада. I didn't marry them. Не, аз се ожених за тях. But it cost me out of my pocket to go to Canada. Но разбира се, струваше ми доста пари да ходя по Канада, за да ги омъжа и така нататък. At the end of 10 years. Но в края на тия 10 години на служене в Африка. I still had the same amount of money. Аз имах същите пари в спестовната си сметка, колкото и когато заминах. Which was not a lot. Което не беше много, както и да е. How does God do that? Как Бог работи и как Той ги осъществява тия неща? My God shall supply all your
всяка ваша нужда или всички ваши нужди. Вярно ли е това? How many people are afraid to answer God's call? Колко много хора стоят, боейки се да отговорят на Божия призив? How many people want to reason? Колко много хора искат просто да се борят, да спорят с Бога? Just lately. И просто не отдавна. I am the board chairman of an academy in America. Аз съм част от ръководното тяло на борд на директорите в една академия. And we asked a man if he would be president of this academy. И ние, докато стояхме на съвета, помолихме един от членовете да бъде президент на тази академия. He said, yes, I will be president if I can have $250,000 every year to run this school. И той каза, да, ще бъда президент, ако мога да имам по 250,000 долара годишно като бюджет, за да мога да върви училището. I thought, well, this is very nice. И аз казах, то е много добре така. Where am I going to find $250,000 to give him? Откъде ще намеря 250,000 долара, за да му дам? That's not how it works. Това не е начинът, по който нещата работят. All I said to him, all you need to know. И аз всичко, което му казах, беше всичко, което трябва да знаеш. If God wants you to do this. Че ако Господ иска и те кани да поемеш това. If you know that God wants you to do this. Ако ти би знаел, че Господ наистина имаш убеждението, че Господ те кани на това дело на служение, върви напред. И Господ ще снабди твоите нужди. You cannot say I will do it if I have. Ти не можеш да кажеш, аз ще го направя, ако аз имам това, това и това. If you have everything before you answer God's call. Ако ти би имал всичко преди да отговориш на Божия апел. Then you don't have to exercise faith. Тогава въобще няма нужда защо да упражняваш вяра. But this is not how it works. Но това не е начинът, по който работят нещата с Бога. If you know what God wants. Ако знаеш какво Бог очаква и иска, то тогава ти ще отговориш на Неговия призив и Той ще снабдява твоите нужди в продължение на времето напред. Да? That's how it works. Точно така работи. Sure. Where should we go from there? Къде да вървим от тук нататък? Where do you think? I don't know. You go. Let me tell you about my son. Позволете да ви кажа и това за моя син. This is going to be speaking to the idea of education. То е малко свързано по отношение на тази идея за образованието. You know, God has different ideas about education. Предполагам, че схващате, че Бог има различна визия за нашето образование. We have ideas about education. Ние също имаме своята визия за това какво трябва да е образование. И понеже живеем в този свят, this world has ideas about education. Този свят също има своята представа за образование. And we are influenced by these ideas. И ние малко или много сме повлияни от всички тези идеи. So we accept worldly education. И ние много често възприемаме това, тая светска система на образование. And we think that this is what God wants. И ние си мислим, че това е което Господ иска от нас. Turn with me to Colossians. Chapter 2. Колосяни, трета глава, ако искате отворете заедно с мен. I want to show you the basis for all true education. Искам да ви покажа тук основата на цялото истинско образование. Colossians chapter 2. Колосяни, трета глава, втора глава, прощавайте. And we're looking at verse 3. И там четем стих 3. 3-3 от Колосяни. It's talking about Jesus. Говори се тук за Исус. In whom are hid all the treasures of wisdom and knowledge. В когото са скрити всичките съкровища на мъдростта и знанието. Where are all the treasures of wisdom and knowledge hidden? Къде бяха скрити, къде са скрити всичките съкровища на мъдрост и знание? In Jesus. В Исус. Is that true? Наистина ли? Вярно ли е това? So then why do we go to the world to get wisdom and knowledge? Тогава защо тичаме през света, за да се научим на мъдрост и знание? Now don't get me wrong. Надявам се няма да ме схванете в погрешка
Свети Надя. I am not speaking against getting an education. Аз не говоря тук против това, че трябва да вземете някаква специалност. But if you get any kind of education and you neglect this one. Но ако вие се впускате да вземете каквото и да било някакво образование, а пренебрегнете това, then what do you have? То тогава какво имате на практика? You have nonsense. Съжалявам, но имате нищо. Имате безмислие. If you have this one, ако имате това тук, if you find wisdom and knowledge as it comes from Jesus, и намирате мъдрост и знания така както идва от Исус, then you have a basis upon which you can discern right or wrong. Имате базата, основата, на която може да ясно да разграничите лошо от добро. In the education that the world gives you. И разбира се, да разграничите доброто в образованието, което света дава. Do you see it? Виждате ли това? So we became Adventists. И когато ние станахме адвентисти, when we became Adventists, когато станахме, our first daughter was already in Catholic school. Нашата първа дъщеря беше вече в католическо училище. So we pulled her out of school. И ние я извадихме от училище, когато станахме адвентисти. We read in Adventist books. Ние четохме в тия адвентните книги. That children should not start school until they are 8 years old. Че децата не е хубаво да ходят на училище, поне докато не са 8 години. So when they were 8 years old, my wife began to do homeschool. Когато тя беше на 8 години, да, жена ми почна да прави домашно училище, домашно обучение за нея. Now today homeschool is popular enough. Днес домашното обучение е достатъчно популярно в света. But in those days, но в ония години тогава, Canada, в Канада, it was illegal. То дори беше противозаконно. If you tried to teach your own children, they would take them away from you. Ако се опитваше да бъдеш учител на децата си вкъщи, те щяха да ги отнемат със сила от теб. But we went ahead anyway. Но ние въпреки това продължихме напред в тази посока. И жена ми наистина обучаваше децата ни. We went to Africa when my son was 14. Заминахме за Африка, когато сина ни беше на 14 вече. And we ended up in Lesotho. И в крайна сметка се оказахме в Лусуто. Yeah, that's a little country in South Africa. Това е една мъничка държава в Южна Африка. My son was 15 years old then. Сина ми беше вече 15 годишен. So one day he came to me. И един ден дойде при мен. He said, I am tired of doing school. Аз съм вече изморен от това да ходя само на училище. The young people talk that way sometimes. Говорят ли моите хора понякога така? Yeah. And you know, I am radical enough. И разбира се, аз съм достатъчно радикален. I said, okay. И аз му казах, добре. I said, if you learn to love to work, ако ти се научиш да обичаш да работиш, everything will fall into place. Всичко ще си дойде на мястото. If you do not learn to love to work, ако ти не се научиш и възпиташ да обичаш да работиш, you cannot succeed in life. Няма начин да успееш в живота. That's all I said. Всичко беше това, което му казах. So he quit school. И тогава той прекъсна училище. He went to my wife and he said, I quit. Отиде при жена ми и казал, аз прекъснах. No more school. Повече няма да ходя на училище. He had $3.33 in his pocket. Имаше $3.37 в своя джоб. And he went to town. Отишъл в града. And he bought $3.33 worth of cabbage seeds. И за $3.33 купил семена от зеле, от сортови семена в града. Now Lesotho is built on mountains. Тази малка държава Лусото ли, както се казва, Лесото, тя е построена така, изградена е на планините. So everything is up and down. Всичко там е нагоре и надолу, нагоре и надолу. So he began to terrace the side of the mountain. И той започна да се бори с един скат на планината. And he would plant cabbage seeds. И там започна да съди тези зелеви семена. Цяло лято. He worked and worked all day, every day planting cabbage. Всеки ден работи и съди. At the end of the summer, в края на лятото, for $3 investment, за своята инвестиция от $3, he gave the Lord 20%.
Той даде 20% на Бога. He gave me 10% because he used my pickup truck. Даде на мен 10%, защото беше използвал пикапа ми. And he had $500 in his pocket. И му бяха останали 500 долара в джоба. He began to understand how these things work. И започна да схваща как работят тия неща. Then he said to me, и после ми каза, I would like to learn how to make these thatch roofs that they do in Lesotho. Искам да се науча как ги правят тия покриви, тия специални покриви, които са били така в... It's the most beautiful thatching in the world. Да, просто много красиви скатове ги правят, най-много изкуствено. So I said, go find the man who does the best work, ask him to teach you. И аз му казах, иди и намери, издири кой е най-добрият специалист, майстор в този занаят и го помоли да те научи. My son could speak the language. Моя син, той не можеше да говори добрия език. So he went and found this man. Отишъл, намерил човека. And the man taught him how to do thatching. He could speak the language. Yeah. Той можел да говори езика, намерил човека и той го научил на този занаят. Then we moved to Zambia. После ние се преместихме в Замбия. When my son was 18 years old. И когато синът ни беше 18 години. He built his own house in Africa. Си построи своята собствена къща в Африка. All from local whatever. Всичко да от местни такива материали. He made the brick. Той си направи туфлите, намерил си grass, това е трева такава. He built the windows, he built the doors, everything. Но врати, прозорци, всичко построил. He built a house. Построи си къща. He had the nicest thatching anyone could find. И имаше най-добрите скатове, които някой могат. In Zambia they do thatch roof. Те в Замбия също правят покриви. But it is terrible. Но са ужасни. But his was different. Но неговият беше различен. Everyone came to see the house. Всеки един идваше да гледа къщата му. When he was 19 years old. Когато беше 19 годишен. One man came along. Един мъж дойде при него. He said, I am going to build airplanes. При нас и той каза, аз ще строя самолети. And can your son come with me? I will teach him to build airplanes. И той ме питаше, може ли твой син да дойде заедно с мен и аз ще го науча как да строи самолети. So my son moved to Tanzania. И сина ми тогава се премести заедно с него в Танзания. And with this other man they built this airplane. И с този другия човек започнаха да строят самолети. And they built another airplane. И построиха един, после втори. And my son had just finished building a third airplane. И моя син неодавна свърши строейки третия самолет. When he was building this airplane. И когато строеше този самолет, began to think, започна да мисли, то ще е добре не само да знае как да го строя, но хубаво ще е да знам как да го шофирам, да летя. So he went to Andrews University in America. Затова се върна в Andrews университета в Штатите. And he took a two-year course. И там прекара 2-годишен курс. On flying airplane. За това как да лети пилот на самолет. He did the two-year course in one year. И изкара този 2-годишен курс в една година. He lived in America for one year. Живя в Америка за една година. And he lived on $1 a day for one year. И живя с пари $1 на ден за цяла година. This is who he is. Ето това е сина ми. Разказвам за него. You wonder what he ate. Чуди да се може би появи ли той. He went to potluck on Sabbath. Отива в събота на общите обяди. And then he went to school. И после отишъл на училище, тръгнал на училище. To become an airplane mechanic. За да стане механик на самолети. So he did go to school. И той все пак отишъл в крайна сметка на училище. Today he is the president of an institution. Сега той е президент, ръководител на един цял проект, на една институция. God has his own way. Бог има своите начини. Своите начини. And he can lead anyone who wants to be led. И може да води всеки един, който има желание да бъде воден. We have this idea in our head. Ние имаме тези идеи в главите си. That the world has put in our head. Които светът е така всъдил в умовете ни. That we must do everything like the world said. Че трябва да правим всичко така, както светът ни го е подредил, за да може да бъдем успешни. But it isn't true. Но това не е вярно.
God says, I will instruct you. Бог сам казва, аз ще те науча и ще те водя по пътя, по който трябва да ходиш. I will guide you with my eye. Аз ще те водя с моето око. Кто ще бъде върху теб? Do you believe it? Вярвате ли го? It's true. Вярно е. So we put ourselves in the hands of God. Ето защо е важно да се осланяме напълно в Божиите ръце. And he guides us. И той ще ни води. And he leads us. И той ще ни ръководи. And he will bless us. И ще ни благославя, разбира се. My wife has a grade 10 education. Grade 10. Моята жена има 10-ти клас образование. I have a grade 10 education. Аз също съм с великите 10 класа образование. So really we are uneducated people. С други думи, ние сме необразовани хора. That's all it is. Това е всичко, което е. When we moved to Africa. Но когато се преместихме в Африка. My wife became a doctor. Жена ми стана доктор. No, she didn't go to school. Не ме разбирате погрешно, тя не отиде в университет. God taught her. Бог я научи. We were in Lesotho. Бяхме в Лесото. Лесото. A doctor had been in Africa 14 years. И преди нас един доктор беше в това място 14 години. And now his children were teenagers. И неговите деца вече бяха тинейджери. He wanted to return to Africa, to America, so his teenagers could go to school. И неговите деца, понеже вече бяха така училищна възраст, той искаше да се върне в Америка, за да може децата му да отидат на училище да тръгнат. So we came from Africa to, I mean, from America to Africa. А ние от Америка дойдохме в Африка с вече тинейджери децата ни. Because we wanted our teenagers to have an education. Защото искахме нашите деца да имат образование. So we went to replace this doctor. С други думи, отидохме за да заменим този доктор. As we got there. И когато пристигнахме там, the chiefs in this area, как се казва, вождовете в този район там, had a meeting. Имаха среща. They called us to the meeting. Поканиха ни на тая среща. They said, и казаха, the only reason we allow this doctor to stay here. Единствената причина, поради която позволихме на този доктор да стои тук, is because he ran a clinic. Е по причина на това, че той стартира тази клиника тук. Now he is leaving. И сега този той си тръгва. We don't need anybody else. И ние, ако той си тръгва, ние не се нуждаем от никой друг. If you come to take his place, ако ти идва, вие идвате да замените you него. You must keep the clinic open. Вие трябва да продължите клиниката да работи. Добре, няма проблем. My wife has a great 10 education. Жена ми има великото 10 класно образование. I have a great 10 education. И моето също е велико 10 класно образование. Years between us. Това е 20 години преди. Surely we can keep a clinic open. Със сигурност ще може да съхраним тая клиника да работи. Doesn't work that way. То не работи точно така. But we agreed to keep the clinic open. Но ние наистина се съгласихме с тях да съхраним клиниката. Now you must understand. И трябва да схванете тук, there is a God in heaven. Че всъщност има Бог в небето. And it's amazing what he can do. И е удивително какво може да прави той. So the doctor stayed with us 4 months. Така че това семейство доктори останаха с нас още 4 месеца. And he taught my wife how to do many things. И той наистина множество неща научи жена ми как да ги прави. И после си тръгна. One night, it is midnight. Посред нощ, една нощ. We are sleeping. Ние си спим. And then we hear noise outside. И чуваме някакъв шум отвън. So we went outside to see what the noise is. Излизаме навън, за да видим какво се случва, какъв е този шум. And there was an ox cart coming down our driveway. Идва една такава кола по нашия път. So we went outside to meet them. И идва точно спира пред нас. There was a woman in the ox cart. И там в тая кола излиза една жена. Ready to be delivered. Готова, бременна, готова да ражда. And she said to my wife. И тя казва на жена ми. You must deliver my baby. Трябва да ми помогнеш, да ми асистираш, да ме... Но аз никога не съм била асистент на акушерка. There is an hospital 12 kilometers from here. Има болница на 12 км от тук надолу. Go there. Отиди там. In an ox cart? Искаш аз да отида така? В тази талига, ox cart е талига. Болска кола. Това е прекалено далеко. I am ready to deliver. Аз съм готова you must deliver my baby. Да раждам сега и трябва ти да ми помогнеш.
ами акушираш. So I went into the doctor's office. Аз влязох в офиса на доктора. And I found a book. И там намерих на рафта една книга. And there was a chapter in the book. И там в книгата имаше глава. How to deliver baby. Как да се акушират прераждане на бебета. I lit the lanterns. И аз запалих лантерната. Because we did not have electricity. Защото там нямахме електричество. And I boiled water. И заварих вода. Because that's what they do in the movies. Защото така те правят по филмите. You don't need to boil water to deliver babies. Между прочим, трябва да знаете, че няма нужда да варите водата при раждане на бебета. But I didn't know. Но аз не го знаех това. So I lit the lanterns and I boiled the water. Вече запалих светилниците, сварих водата. I gave my wife the book. Дадох на жена ми книгата. And with the book in one hand. И с книгата в едната ръка. She delivered her very first baby with the other hand. Тя акушира при раждането на първото бебе. It is a good thing that babies deliver themselves. Та всъщност добро нещо е, че бебетата сами естествено си излизат. But listen. Но слушайте, моля. We were in Africa 10 years. Ние бяхме в Африка 10 години. And my wife delivered babies every week. 1, 2, 3, 4, 5. И жена ми от тогава започна да акушира прераждане на бебета по 2, по 3, по 5 всяка седмица. For 10 years. За 10-те години. She never lost one. Тя никога не изгуби нито едно бебе. Not one. Нито едно. Do you know why? Знаете ли защо? Because she did not know how to deliver. Защото тя не знаеше как да акушира при раждане на бебе. Ето защо. Every time a woman would come, всеки път жена, когато дойде за да ражда, тя ще коленична и ще казва: Господи, ти знаеш, аз не знам как да раждам. Аз не съм докторка, аз не съм медицинска сестра, не съм акушерка, аз не знам какво да правя. Don't send me these problems. Не ми изпращай тия проблеми тук. If you send me these problems, но ако ти не ги изпращаш, тези проблеми, хора, ти трябва да ми дадеш мъдрост, която реалността сега изисква. Will God do that? Ще направи ли Бог това? Yes. О, да. She's delivered babies with the cords wrapped around their necks. Тя е акуширала прераждане на бебета с пъп на връв, увита около врата. She's delivered babies that were breech. Бебета, които са били и двете, да, седалищна област. She's delivered babies in the back of a pickup. Да, в пикапа отзад. She's delivered babies. Също е израждала. She's delivered babies on the trail. Или пък по пътеката някъде, където са извикали. Twins. Близнаци е израждала. Delivered babies with teeth already. Израждала е бебета дори с зъби вече. She even delivered our grandchildren. At least one of our grandchildren. Поне мисля, че поне едното от нашите внуци тя изроди. She never lost one. Никога не изгуби живота на нито едно дете. Because she understood. Защото тя разбираше. Cursed is the man that trusts in. Че е проклет човекът, който уповава на човек. Blessed is the man that trusts in. А е благословен човекът, който се уповава на Господа. She put her trust in God. Тя поставяше своето доверие в Бога. She has pulled more teeth. Тя е извадила повече зъби. Than most dentists today. От повечето зъболекари днес. When she went to Africa, когато отиде в Африка, to help these orphans, да помага сега в тия последни 10 години на тези сираци, nothing in her pocket. Нямаше никакви пари в джоба. She started with nothing. И започна тази идея с нищото. 7 села бяха в онзи район. She would visit the people. И тя ще тръгне да ги посещава тия хора. Whatever their needs were, и каквито им нуждите им да бяха, she would try to help them. Тя се опитваше да им помага. Whatever it was. Каквото и да беше нуждата. She would take pictures. Тя правеше снимки. She would come back to America. Идва се, връща се обратно в Америка. She would show the pictures in the different churches. Показва тия снимки в различни църкви. They would throw money at her. И хора ще даряват пари при нея за тези идеи. She always had more money. Тя винаги имаше достатъчно пари, повече отколкото се нуждаеше. And like I said earlier, и както казах и по-рано, at the end of 10 years, в края на 10-те години, she had built up a whole school. Тя вече беше построила цяла една школа, училище за тия сираци там. One woman. Една жена само.
big God. Но един огромен Бог. You can do this. И вие може да направите това. Because it is not you, защото то не сте вие, не съм аз. It was not her. То не беше тя, а по причина на Бога. It was God. Бог беше. Would God do that for you? Може ли Бог да направи това и за вас? If God tapped your children, ако Бог се е погрижил за твоите деца, and said, I want you to go to work in Africa, и каже, аз искам да те взема, иди да работиш в Африка. Would you fight with God? Ще седнеш да се бориш с Бога. Lots of people do. Много хора го правят днес. But it is no more dangerous there than it is here. Но не мога да кажа, че е много по-опасно там, отколкото е тук. We only think that it is. Ние само така мислим, че е по-опасно. In heavenly places. В книгата в небесните места. Page 265. 265-та страничка. It says, се казва, he is the orderer of all your experiences. Бог е организаторът на всички наши опитности. How many experiences? На колко от нашите опитности? All. На всичките ни опитности. Let's stand. Ако искате да се изправим за молитва в края. Heavenly Father, Отче небесни, thank you for being with us this morning. Благодарим ти за това, че си бил с нас тази сутрин. Thank you for the experiences that you have given me. Благодарим ти за опитностите, които си дал на нас. And I know that you have given everyone here. И знам, че си дал опитности на всеки един, на хората тук. Thank you for guiding us. Благодарим ти, че ти ни водиш, Боже. Use us. Използвай ни. Life is short. Защото животът е къс. Whatever we can do, we want to do today. Каквото и да искаме да направим, да може и днес да го вършим. Bless this camp meeting. Моля те, благослови това лагерно събрание. Bless everyone in this camp. Благослови всеки един от участниците тук на този лагер. И ние ти благодарим за това в името на Исус. Амин. Амин.